Всъщност е много неща. На първо място е една идея. Идеята да сблъскаш два на първо, така, началото изглеждащи несъвместими свята, нали, света на тежката музика и света на народната музика. Всъщност с времето виждаш, че автентичният фолклор и естественото му развитие, то не минава през това, което днешно време хората асоциират с него. И то е нещо съвсем различно. И всъщност тия два свята изобщо не са толкова далечни един от друг и до голяма степен се съпоставят един на друг. И всъщност енергията от един и енергията от другия могат много добре да бъдат преплетени. И това беше в началото идеята. След това Хан се превърна в приключение, може би. Приключение да намериш начин всъщност това нещо да се случи, да не се отказваш по пътя към случването му, да намериш правилните хора, да намериш правилните ресурси, да намериш правилните думи, да го изразиш, правилните ноти. Всъщност Хан, освен всичко, е един урок. Всяко най-малко нещо, всяка най-малка крачка от този път всъщност е един урок. Той нещо дава, нещо взима, нещо оставя след себе си. И в крайна сметка имаме Хан. Небето е лимита, брат. За мен това е такава метафора. Иначе някои други хора могат да го възприемат като края на атмосферата, края на азота, който разсейва повече синя светлина. А аз го разбирам като един лимит, ама след това идва друг лимит и така нататък. Стягай се и бутай до следващия лимит. Родина? Това е съдбата, това, което ти не избираш, ти се раждаш и получаваш като дар едно място, където се чувстваш като дома си. Награда, това е това, което те кара да продължаваш на тъй. За мен хората са нещо необходимо. Когато излезеш на сцената и видиш всички тези лица, които те гледат и са готови да предадат цялата тази енергия към теб, цялото това нещо те зарежда, за да продължаваш да се занимаваш с музика и с каквото иде за напред. Вярата е един от смисъла човек да живее. Да вярваш в себе си, да вярваш в това, което правиш. Ако нямаш вяра в себе си, си човек, който няма никакъв път. Труд. Труда е, може би, основното нещо, което движи човечеството напред. Без труд. Всички знаят, че нищо не се постига. Естествено и без известна доза талант, но талантът без труд е нищо, а труда дори и без толкова много талант, винаги може да доведе до нещо качествено. Земята е свързана с доста от нещата, които споменахме от тук. И с родината, дори и с труда. Освен, че Земя е една от любимите ми наши песни, Земята е свързана и с труда. Ние пеем за времената, в които труда е бил тясно свързан с Земята и по общи линии, както е казано народа, каквото посееш, това ще поженеш доста по-буквално. Айде, Хан, потегляме! И жертви не трябва да се правят. Всеки трябва да си намери собствен път, в който, нали, не трябва да се стига до жертви.
вдъхновение, всичко. Необходимо зло, хормонална реакция и нещо, което те бута да натиснеш ония лимит, за който говорих от небето. Като цяло да се излизаш от зоната на комфорт и да растеш. Иначе да, любовта е нещо, към което се стреми човек. Всеки си има начин, по който да се стреми. Нека да са добри. Отбора, казваш. Сложно животно е това отбора. Изисква много воля, желание. Най-вече воля за превъзмогване на его. Малко себеотрицание. Понякога да се работи в идея, която не е напълно съгласна с другите. С естествено с цел накрая да се получи резултат, в който всички са доволни. Особено в един по-голям екип. На моменти няма си крива душата, трудно е. Всичко зависи, разбира се, както от личната нагласа, така и от правилната комуникация между участниците в тая, така да наречем, игра. Колкото до упорството, говорейки си преди малко за отбора, мисля, че няма отбор, който да може да оцелее било то от 2 или 200 човека без упорство. Понякога дори безмислено и глупаво и неразбрано от повечето хора, но всъщност това е фактора, който движи всичко напред. Може да е най-гениалната или най-глупавата идея. Упорството е нещо, което я привежда в реалност, а вече след това времето и реакцията на хората сами ще си покажат дали тази идея е била наистина окей. На някакъв точен отговор във всички ситуации. За мен мъдростта е някакси интуитивното познание на някакви универсални вселенски закони и успяването и това да успяваш да ги приложиш в ежедневието си, в ситуациите, в които попадаш. Бъдещето е, от една страна е нещо абсолютно несигурно и от друга страна е също така една възможност. Разбира се, никой не знае със сигурност какво ще му се случи в следващия миг или в следващите години, но все пак има възможността да направи каквото може, за да достигне целите си. Фразата "бъдещето сме ние", може да се разглежда малко като прехвърляне на отговорност, защото много хора повтарят бъдещето, младите, но мисля, че всеки един човек зависи от него дали е склонен да се промени или не. We'll be right back.
много. Изживяване за нас. Благодаря ви за това, хоро. И за цялото преживяване, което усетихме тук. До скоро! Изгрейви слънце, ясно високо. Понеже казах за пътя, това е реално за мен лично съвкупността от малките избори, които правим през времето. Най-малките неща, като не искам през по-сериозните, като например къде да се запиша да уча, до най-големите, като например за такива ценности и неща да стоим. И пътя, всеки държи в себе си някакъв път и тук цаката е дали изборите, които правим, се определят от първичните ни, естествените ни нужди, капризи, глупостите, които се блъскат в главата ни, или всъщност някакви по-големи цели, които сме си поставили. И дали ние се опитваме да вървим по труден път или по лесния, дали ще хванем по магистралата или ще се пуснем през гората.